Спрете. Веднага спрете това, което правите. Гледате градината си и виждате мравки. Първата ви мисъл е отрова. Грешка. Фатална грешка. Всеки месец хиляди градинари правят една и съща грешка. Купуват скъпи прахове, пръскат с отрови, заливат мравоняците с вряла вода. И какво постигат? Нищо. Убиват почвата. Убиват полезните микроорганизми, които хранят вашите растения. Изгарят нежните корени. А мравките? Те просто се местят. Правят нов мравоняк 2 метра по-встрани. И се връщат. Защото вие не се борите с мравките. Вие се борите с симптом, а причината остава. Причината, която бавно убива вашата реколта. Днес ще ви покажа истинския враг. Популярните методи са измама. Те продават бързо, но фалшиво решение. Отровата в цветна опаковка е просто бизнес. Тя не се грижи за вашата земя. Врялата вода е жестокост към почвата. Представете си, че изливате вряла супа върху жив организъм. Това правите вие. Убивате всичко – добро и лошо. Дори така наречените народни лекове като сода или оцет променят киселинността на почвата. Правите я негостоприемна за вашите собствени растения. Истинската причина за инвазията на мравки не е под земята. Тя е върху листата. Погледнете внимателно. Виждате ли ги? Малки, зелени или черни точки. Скупчени, неподвижни. Това са листни въшки. Това е фермата на мравките. Мравките не ядат вашите растения. Те доят листните въшки. Въшките смучат сок от растението и отделят сладка течност, наречена медена роса. Тази медена роса е храната на мравките. Те са пастири, а вашите растения са пасището, което те унищожават. Мравките защитават листните въшки от естествените им врагове – калинки, щурци. Те създават перфектни условия за тяхното размножаване. Докато има листни въшки, ще има и мравки. Това е железен закон. Можете да избиете хиляди мравки, но докато фермата им работи, ще дойдат нови хиляди. Затова спираме да се занимаваме с следствието и атакуваме причината. Ще унищожим фермата. Без храна мравките ще си тръгнат сами. Решението е по-просто, отколкото си мислите. Не е нужна химия. Нужен е здрав разум. Методът на нашите баби, записан в старите тефтери. Вземете стара кофа. Метална или дървена. Няма значение. Налейте 10 литра вода. Дъждовна, ако имате. Или просто чешмяна. Оставете я да престои 1 ден на слънце. Сега, ключът. Добавете 2 супени лъжици течен сапун. Обикновен, непакетиран сапун. Без аромати, без отцветители. Най-простият, който намерите. Ако нямате течен, настържете обикновен домашен сапун. 1 малка бучка е достатъчна. Важно е да се разтвори напълно. Разбъркайте добре с дълга пръчка, докато се появи лека пяна. Не прекалявайте. Не правим баня, а лекарство. Тази сапунена вода е безопасна за вашите растения. Безопасна е за почвата, но е смъртоносна за листните въшки. Сапунът разгражда восъчното покритие на техните тела. Без него те бързо се дехидратират и умират. Просто и ефективно. Пресипете разтвора в пръскачка. Ако нямате, използвайте метличка от клонки. Важно е да пръскате, не да поливате. Най-доброто време е вечер, когато слънцето залязва. Или много рано сутрин, никога в силната жега. Сега, най-важната част. Пръскайте обилно, но не отгоре. Наведете се. Пръскайте отдолу нагоре. Листните въшки се крият от долната страна на листата. Трябва да ги намокрите директно. Всяко листо, всяко клонче. Не пропускайте младите връхчета. Там са най-много. Бъдете старателни. Работа за 10 минути, която ще спаси месеци труд. Какво ще се случи? Още на следващия ден ще видите разликата. Листните въшки ще са изчезнали или мъртви, а мравките в началото ще са объркани. Ще търсят своята храна, своята ферма, но нея вече я няма. До 2-3 дни те ще разберат, че пасището е унищожено и ще си тръгнат. Ще се преместят. Ще напуснат вашата градина завинаги в търсене на нова ферма. Без отрова, без увредена почва, без изгорени корени. Просто здрав разум и уважение към земята. Ако инвазията е била тежка, повторете процедурата след седмица, за да унищожите новоизлюпените въшки. Това е всичко. Това е тайната, която модерната индустрия не иска да знаете, защото не продава нищо.
освен здрава реколта. Градината ви ще диша отново. Плодовете ще са сочни, зеленчуците хрупкави. Вашата реколта е спасена. Забравете за борбата с мравките. Борете се за здравето на вашите растения. И мравките ще избягат сами. Ако този стар съвет ви е бил полезен, подпишете се за нашия канал. В старите тефтери има още много тайни. До скоро!